Дали не е възможно в България човек да изкарва много пари? Разбрахте ли какво стана? Заключих се навън. Много добра шега, господи. Понеже много обмислих как ще снимам нещата, излизам от къщи и въобще го съм си взел ключ и така, и така се заключи. Мисля да отида в чужбина, без да ходя в чужбина. Нека да обясня. Много хора искат да отидат в чужбина, за да изкарат повече пари, защото тук аз обаче искам да направя следния експеримент. Ще отида в чужбина, без да ходя в чужбина. Тоест, ще се опитам да направя това, което те правят в чужбина, аз да го направя тук в България. Когато хората отидат в чужбина, те не ходят по почивки, събота, неделя не отиват някъде. Те включват режима, бачкам активно, здраво, не дигам глава. Почват да работят 2, 3, 4 работи, минимизират времето за спане, почват да работят 2, 3, 4 работи, стават машини. Моята теория е, че ако аз стана машина да работя 2, 3, 4 работи и съм в България, мога да изкарам същите пари, които бих изкарал в чужбина, минус някои разходи, които в чужбина ще са ми повече и неудобството да отида в чужбина. В момента съм учител в училище, първа работа, преподавател в школа, втора работа и сега се чудя каква да бъде третата работа и мисля третата работа да бъде ютубър. Не знам дали ще е това третата работа, но ще документирам моето пътешествие и ще видим след 1-2-3 месеца дали не е възможно в България човек да изкарва пари. Не знам дали ще е това третата работа.